Ники е на 21 години и отива на протеста сам. Разбиват с полицейска палка главата му и той отива пеша до Исул, където зашиват раната. Ники се връща на протеста и го арестуват. Арестуват и момчето, което се опитва да му помогне. И в този момент не се познават. И какво се случва в Пето районно? Има 21 задържани. Родителите и близките им не получават информация. Профилът на момчетата и момичетата 18, 21 и 26. Никой от тях не отговаря нито на вътрешно, нито външно на профила на утра си. А на всички видеа от протеста се вижда как се държат и изглеждат провокаторите. Тоест, аз бях там през цялото време. Искам да ви кажа, че и визуално за всеки човек, който няма абсолютно никакво образование или експертиза, можеше да раздели ултрасите от нормалните протестиращи. Вие не успяхте. И сега, арестувани са момчета и момичета. Момчета заплашени от полицай, че може да ги изкорми, докато си изваждал ножа, за да разреже връзките на анцузите им. Това момче има име. И той е студент по джаз и поп пеене и свири на тромпет. Кога това момче стана... Кога влезе във вашето профилиране подобно момче? Това преди малко беше перформанс. Аз изобщо не мога да го нарека по друг начин. Това беше сценична изява. Всеки, който е задържан, за много от тях има видеозаписи за това какво правят. Включително и за въпросното лице, за което говорите. Аз съм Десислава Алексиева и съм майка на задържания Николай Алексиев. Николай Алексиев, който е бил бит на протеста, не му е оказана медицинска помощ. Отишъл е самостоятелно в Исул, където е бил с зашита глава. Се е върнал и след това, когато нищо не се е случвало, е бил абсолютно незаконно арестуван, заедно с други хора. Това, което знам, е, че е бил спънат от полицай, след това е бил удрен с палка по главата, след което е бил напръскан с сълзотворен газ. Въпреки че с травмата на главата има спомен за това, кои са били номерата на двамата биещи го полицаи. Те са спрели да го бият тогава, когато е влязал цивилен полицай и е казал: спрете, защото тук има камери. Ники е бил задържан за 24 часа в Пето районно управление, след което с още двама задържани, Йоан Джирол и Божидар Бобоков, е бил преведен в следствения арест. Всички задържани, макар и освободени, към тях са образувани досъдебни производства с бланкетни обвинения. Едни и същи за всеки. Адвоката, който бях ангажирала, не беше допуснат в продължение на час и 40 минути до задържаните, а процесуално-следствени действия бяха